Здравейте, здравейте, аз съм Алекс и днес се включвам, за да ви покажа един ритуал, който може да направите по време на предстоящото пълнолуние в зодия Стрелец. Както стана известно във вчерашното видео, зодия Стрелец се свързва с една от подправките. На любима моя подправка и това е карамфил. Аз реших да почистя дома си с карамфил и ще видите как ще го направим точно. Значи трябва ли карамфил, въгленче, което се използва за наргилета, и сега ще запаля въглена. Поставих го тук в поставчета, само че нека да видим дали ще стане, защото... Може би трябва повече време да отнеме. Аз ще поставя зрънцата карамфил и ще ги запаля. Така е по-безопасно. Истината е, че ми е малко трудно. Но по принцип, като се разгори въгленчето, ето да, разгоря се. Ще поставя още зрънца. Аромата е уникален, между другото, аз много го обичам. Аромата на карамфил много ми харесва. Оставяме ги да горят. Ето така и да пушат. И започваме да опушваме цялата къща. Особено по ъглите. Аз ползвам, между другото, обикновено използвам тамян, но просто за това пълнолуние реших, тъй като се свързва, нали ви казах, с подправката карамфил, реших да го направя по този начин. Това е единия вариант и чрез опушването с карамфил, привличаме просперитет и богатство в дома си. Вторият ритуал, аз казах, че ще е един, но всъщност ще са два. Второто нещо, което ще направим, вторият ритуал, който привлича просперитет, е с портокал и карамфил. Намерих много малки портокали, тъй като вече не сме в този сезон, сезона на портокалите, но реших да го направя. Взимаме си зранца от карамфил, предполагам сте го виждали, и започваме да поставяме карамфилчетата в портокала. Уха е уникално, тази комбинация от портокал и карамфил е просто прекрасна. Тук ползваме въображението си. Кой каквито иска формички може да нареди. Ето аз ще продължа надолу, после ще продължа надолу. Ще направя същото и в основата и ще го поставя някъде, където ми е приятно, където прекарвам повече време. Примерно в моето виртуално йога студио. И така, значи това беше от мен. Опушваме с карамфилени. С карамфилчетата, палим ги и опушваме ъглите, като преди това много хубаво сме почистили дома си, знаете, проветрили сме по време на пълнолуние и на новолуние, хубаво да се почисти, да се проветри, особено по време на пълнолуние е добре да изхвърлим и ненужните неща, защото знаете, че при пълнолуние освобождаваме. Палим карамфилчетата, между другото, ако нямате такъв въглен, може капачка. Аз преди ползвах капачка
от буркан и слагах тамяна, така че може и с капачка от буркан. Сега реших да го направя върху въглен. И така, това беше от мен за вас. Ритуал по време на пълнолуние за привличане на пари, богатство и просперитет с карамфил. Ако видеото ви е харесало, моля да натиснете бутончето лайк. Ако все още не сте се абонирали за моят YouTube канал, може да го направите. Ако сте го направили, може да го препоръчате на приятели и на близки. Ако не сте натиснали камбанката, за да получавате известия за новите видеа, също може да го направите. Очаквам коментари под видеото, идеи, споделете своят опит. Също така може да ми пишете на Амала Йога, Facebook страницата, която носи същото име, или на amala.yoga 777 amaimusko@gmail.com. Това е моят имейл. Може да се свържете с мен за всякакви въпроси. Аз ви желая един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Желая ви да бъдете здрави, много щастливи. Намасте и благодаря, че бяхме заедно.